Двама носители на наградата «Спортист на годината» попаднаха в топ 10 за 2023. Победителят в анкетата на спортните журналисти ще бъде обявен на 4 януари. Представители на 9 различни спорта присъстват в топ 10 на 66-то издание на най-престижната спортна класация у нас. Миналогодишният победител и финалист в баскетболната Евролига Александър Везенков отново е фаворит за отличието. Друг представител на отборните спортове, волейболистът Александър Николов, също попада в десетката. Сред кандидатите за челните позиции са още най-добрият ни тенисист Григор Димитров, който изигра много силни турнири в последните месеци на годината. Сред номинираните са скиорът Алберт Попов, гимнастичките Боряна Кален, която спечели титлата в многобоя на Европейското първенство, и нейната съотборничка Стиляна Николова, шахматистката Нургюл Салимова, щангистът Карус Насар, състезателката по фехтовка Йоана Илиева и пловецът Петър Мицин допълват избора на журналистите. Призьорът при отборите ще бъде избран измежду националите по волейбол за мъже до 21 години, ансамбълът по художествена гимнастика, женският тим по шахмат и футболния лудогорец.